Здравейте от стадион Георги Аспарухов. Сега до нас е старши треньорът на Левски Стойчо Стоев. Да чуем неговото мнение за този матч. Господин Стоев, полезна ли беше тази контрола? Естествено. Естествено, всяка контрола е полезна. Ясно е, че общо взето голяма част от тези момчета, които сигурно ще няма да играят в първенството. Но все пак малко ли много да си изградиме ние цялото спортно-технически щаб, някаква представа и за развитието на юношите. И плюс това има и така 6-7 човека, които ще вземат участие. Така като влезнат и тези футболисти, които ги имаме в момента, и тези евентуално, които ще вземе, ясно е, че отборът ще изгледа по различен начин. Малко или много този състав на Левски, който в момента вече изигра трета контрола, като че ли почва да се обиграва, няма ли да стане малко парадоксално, като влезат новите попълнения, ще почне да ново обиграване? Е, може и така, но все пак новите попълнения нормално да имат малко по-голяма класа. Това все пак още 17-18 годишни момчета, които те първа евентуално някои от тях се развият в мъжкия футбол. Очакваните спрямо от тях не бива да са много завишени, тъй като все още не са прескочили някои от тях юношеската си възраст, за да влезе с мъжка. Кога може да очакваме Джереми Денойер, Денис Махмудов, Георги Костадинов в игра, може би следващата контрола с Пирин? Да, най-вероятно още в сряда ще преценя какво игрово време ще вземат в контролата, но със сигурност в сряда и тримата ще ги ползвам. Днес каращия проби Алекс Константинов отбеляза гол. Как видяхте неговата игра? Е, твърде рано е, твърде малко е. Момчето не е подготвено. Той е тренирал 3-4 дни само. Твърде рано да си изгражда, каквито и да представи. Така вижда се това, което и на нас ни хареса, че има скорост. Играе на скорост, но пък се вижда, че не е подготвен. Неговия пробен период до кога ще продължи? Еми, ще преценя. Ще говорим с менеджера му и тогава ще имам повече яснота. Започнаха вече и да се попълва селекцията на Левски. Взехте Георги Костадинов. Да очакаме ли скоро да дойдат и нови попълнения? Ми, надявам се. Ние по принцип имаме разговори с други футболисти. Проблема е, че все още сме така на изчеквателна позиция, тъй като те искат време така да решат дали евентуално си заслужава офертата. Но предполагам, че до средата на седмицата ще знаем така и за тях как се развиват нещата. Направи ли ще идват хора или по-скоро вече такива, които ще подписват? Не. Футболисти, които ще подписват, не направи. Видяхме днес Веско Минев игра като централен бранител. Може ли да бъде използван на тази позиция и какво е неговото състояние? Видяхме, че има и лед на крака. Да. Той първото нещо е, така имаше един проблем в така около прасеца, което не му даде възможност да играе предишната контрола. Даже аз мисля да го използвам само едно полувреме, но по простата причина, че имам централни защитници, Белит не е все още готов и не исках да рискувам с повече игрово време с неговото пускане. И затова така Веско Минев игра на този пост и малко повече от предвиденото, което имах предвид за него. Прохаска като че ли се явява един универсален войник, днес и централен защитник, видяхме, въобще ли май само вратар на игра? Ситуацията е такава. Вече като имаме нужния брой футболисти и тези, които трябва да са, определено няма да играе на всички позиции. Като че ли сега селекцията трябва да се ориентира главно към централни бранители, може би и евентуално нападател? Ами ние сме се ориентирали. По принцип сме се ориентирали към позиции, които ни трябват. Пак казвам, предполагам, че сряда, четвъртък вече имаме по-голяма яснота. Някакво развитие около Наско Курдов има ли? Ми не, по принцип. Когато има яснота, че взаимоотношенията играч-клуб са така изчистени, тогава вече може да говорим. На седмицата се разделихте с Емил Нино. Последния напускаш Левски ли е румънеца? Мисля, че да. Един малко такъв въпрос на Мики Урачев. Втори автогол си отбелязал. Отразява ли му се по някакъв начин? Все пак е крехка възраст. Не, съмнявам се. Още на полувремето му казах, по принцип рядко се вкарва от автогол. При него наистина се случи така вече два мача, но причината да се стигне до там е липсата на концентрация при една топка, центрирана от другия фланг. Той просто трябваше да бъде още преди това ориентиран, за да е спокоен. Той просто не беше ориентиран и оттам се получи този злополучен гол, но в никакъв случай няма да му се отрази.
И един последен въпрос, доколко този състав на Левски вече е подготвен за началото на първенството, защото то чука на вратата, две седмици остават. По принцип не бих казал игрово, че сме толкова подготвени. Ние по принцип така в кондиционно отношение няма да имаме никакви проблеми. Важно е игрово да се стиковаме първо като състав и така да се сработиме, за да може да влеземе в първенството. Не бих казал в оптимална форма, няма как да влеземе, но в едно добро състояние. Добре, благодаря ви за вашето мнение.